Здравейте, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Днес ще пътешестваме кулинарно. Великден наближава и съм решила да споделя с вас моята любима и изпитана рецепта за великденски козунаци. С нея се получават мекички и неустоими и с такива конци. И Чарли много ги обича. Колета. Тя не е. Сега зимата. Това е много студено. Това беше Исус Ангелов, който специално посвири и за нас, изпълни 4-те годишни времена и няма как козунаците, които сега ще умесят да не станат бомбастични, толкова приятно се заредих с положителна енергия. Днес е прекрасен ден. Знам обаче, че не всички биха месили козунаци поради ред причини. Нямат време или пък не се чувстват много уверени, колкото и да е добра рецептата. Затова е хубаво, че поне в нашия град София има няколко места, от които човек да си купи качествени козунаци. Сега ще вляза в 3 пекарни в София и ще видя какво предлагат те. Искам да ви кажа, приятели, че това не е платена реклама и естествено, че има и много други места, на които може да си купите хубави козунаци в нашия град. Да тръгваме! Първата пекарна, в която ще вляза, се нарича Хляб и сол. Намира се недалеч от НДК. Често взимам от тук хляб с квас, правят го много вкусен. А сега ще си взема козунак. Предварително се обадих, за да си запазя по телефона, защото иначе може и да няма. Хайде, Чарли! Кваса, нали? Да. Чарли си намери дружка, но сега като разопаковам козунака, веднага ще дойде. И казах ли? Това е козунак с квас, направен е с бадеми, има портокалови корички и стафиди. Сега ще си чутна, така отгоре. Има конци. Портокала много добре се усеща и сякаш има някаква друга подправка, но много да я усетя. Прекрасен е на сладост и много ми харесва. Ще дам съвсем малко и на Чарли все пак, винаги ме придружава. Елате да го видите отблизо. Много ми хареса козунака. Хубав е, въздушен е, има доста конци и на Чарли му се ослади. Стафиди, портокалови корички и го намирам за изключително апетитен. Цената му е 24 лева. Не попитах колко точно е грамажа, но не е килограм със сигурност. Сега отиваме на друго място с него. Последно. На улица Оборище съм и второто място, което ще посетим, се нарича Хлеб бар. И тук правят козунак с квас. Хайде, Чарли, хайде, там. Давайте, един козунак. Докторската градинка дойдохме, която се намира недалеч от пекарната. Не му хареса пеката. И сега е време да видим този тежък козунак. Исках с стафиди, но беше свършил, така че ще хапвам, ще пробвам по-скоро козунак, който е направен с паста от сусан. Изглежда повече от обещаващо. Цената му е 24 лева и тежи точно килограм. Нямам търпение да го разчупя. Ето колко много мак има. Хрупкава, сладка, ароматна коричка, съблазнително запечена и много зранца мак. Поредният много добър и вкусен козунак. Леко, тези пръсти ще ми трябват.
Зелената пекарна, която ще посетим днес с Чарли, се нарича занаятчийски хляб от Павлина Михайлова. Тук често си взимам домашен хляб и всеки петък правят козунак. Хубаво е да си ги запази човек предварително, ако иска да ги опита, защото много бързо се изчерпват. Аз си запазих, така че отивам да си взема козунак и да ви го покажа. Изглежда козунака, тежи 550 грама и струва 13 лева. Козунак с стафиди, направен с мая. Истинска класика. Много го харесвам. Сега ще го разчупя и ще го пробваме с Чарли. Все още е леко топъл. Има конци, идеално, много богата, коричка отгоре, карамелена, с захар, хрупка. Усещат се много благи аромати от него. Наистина много ми харесва Чарли. Искаш ли да пробваш? Леко. Леко. Леко! Това нашата сладка обиколка из някои софийски пекарни приключи. Време с Чарли да влизаме в кухнята, защото и нас ни чака месене на козунак. Не знам дали ще се получат чак такива грамадни клонци като тези, но обещавам наистина да е вкусно. Моя верен дегустатор! Здравейте, приятели, в моята кухня. Тук е пролетно, тук е горещо, идеалната атмосфера за пухкави кознаци и едно вълшебно козначено тесто. Продуктите, които са нужни, са съвсем обичайните. Нищо екстравагантно няма да има. Брашно, прясно мляко, мая, която да направи тестото пухкаво. Аз съм избрала тя да е жива, разтопено масло, стафиди, сол, аромати, яйца, захар. Да започваме. Първата стъпка е да активираме маята. Половин купче мая за 500 грама брашно напълно достатъчно като количество. Ще сложа 2 чайни лъжички захар от общото количество на захарта и прясно мляко, също част от общото количество, някъде половината. Цялото количество е 200 мл, значи около 100 мл ще сложа към маята. Млякото трябва да е затоплено, не горещо в никакъв случай, но не и студено, защото дрожжите няма да се активират. Сега ще сложа част и от брашното и след малко това нещо ще стане като пухкава каша. Така активираме маята. Може да ползвате и суха мая, за да направите козунаци, също е вариант, ако ви харесва повече така. Разбърквам и оставям. Останалото количество от брашното ще пресея. Много хора казват, че по този начин се вкарва въздух в тестото. Аз не съм много убедена, но го правя, защото понякога има по-груби парчета в брашното, бучици, които не искам да ги има в тестото, така че пресявам. Брашното е пресято, сега ще направя кладенче или дупка в средата. Слагам и сол, една по-щедра щипка сол, някъде около 1 грам може би ще дойде. Сега в това кладенче ще сложим разбити яйца, хубаво е те да са на стайна температура, да са извадени предварително от хладилника. Ще има също други аромати и прясно мляко. Брашното за козунак е супер важно. То трябва да е богато на белтъчини, за да може той да е пухкав, тестото да стане еластично, здраво. Брашното, което ползвам аз, е българско, но може да ползвате хубаво бяло италианско или каквото намерите, но да е с по-голямо количество белтъчини, наистина е много важно и прави разликата. Вариант е също да вземете брашно за козунак или пък за баница, така че да стане пухкаво и много вкусно. Сега, много приказки, малко работа, не знам дали забелязвате. Яйца. Исках да са домашни, но тези за жалост не са. Ползвам 2 цели яйца и един жълтък. Жълтъка заделям на страна и с него после ще намажем козунака. Важно е обаче да не се прибира той в хладилника. Всичко трябва да е на стайна температура. Ако случайно пропуснете да извадите яйцата предварително от хладилника, не е драма, не. Слагате ги в купа с топла вода, топла към гореща, но не вряла, за да не се спукат. И за няма и 5 минути те ще станат с много приятна температура. Важно е да няма голям контраст между температурата на маята и на останалите продукти. Сега, захарта, която е премерена предварително и един жълтък, за малко да го изпусна. Нещо се разсее. Първо разбивам яйцата с
захарта и след това млякото. Нали помните, една част от него е към маята. След като налеем млякото, вътре ще има ванилия, течна, но може и да е на прах, може да е шушулка, каквото решите. Кората от 2 лимона ще настържа вътре и ще сложа нещо допълнително, нещо от мен, което много ми харесва. Нарича се бобче тонка, изглежда по този налудничав начин, ще го настържа. Има аромат на горчив паден, на нещо сладко, на нещо милостимо и прави печивата муцка. Добре. Все едно стържим индийско орехче, горе-долу е такова. Това си е моя добавка, не е задължително въобще да слагате бобче тонка. 2 лимона, могат да се сложат и други цитруси. Важно е да са цитруси, чиято кора не е обработена. Стържим само жълтата част, защото бялата горчи. Може да се сложи портокалова кора и дори с кора от лайм. Между другото не съм пробвала комбинация от трите, би било яко, може би. Аз съм фен на класическия козунак. Единствено тонка бобчето е добавката, но просто съм пристрастена и към него. Ето и последната част. Вътре и разбърквам всичко. Ще сложа и малко от алкохола на стафидите. Винаги го правя, защото допълнително придава очарование на тестото. Много готино го прави. Стафидите съм напоила с марсала и с хубав ром, така че има 2 вида алкохол при тях, някъде около супена лъжица от течността. Разбърквам и след това тази смес влиза в купата, където е дупката, кладенчето. Там ще сложим и шупналата мая, ето я и нея и замесвам тесто. След това ще видите. Може да сложите всичко директно и на плота, но аз предпочитам така. Първо в купа. Тестото е лепкаво. Такова трябва да е. Сега го прехвърлям на плота. Не е нужно да се слага брашно. Даже силно ви съветвам изобщо да не добавяте, колкото и трудно да ви се струва оформянето, защото после козунака няма да стане така пухкав, ще стои един такъв тежък. Не е добра идея. Така, сега идва малко по-сложната част, да внедрим вътре маслото, което е едно малко пакетче. 125 грама разтопено масло. Към него ще има 2-3 супени лъжици олио, винаги добавям. Между другото, може да се направи много вкусен козунак и с свинска маса. И сега, малко по малко, вътре ще има масло. Много масло размесвам. Топлото масло, тестото, така че хубаво да го поеме. Абсолютно цялото количество. Това е процес, който ще отнеме време, някъде 10 минути. Ако имате планетарен миксер, направете го вътре. Правя ето такива движения. Виждате ли, даже леко тръгва да се лепи. Разтивам го с ръце, малко масло. И пак, отново, докато се вземе цялото количество. Някои хора слагат наведнъж маслото, още при замесването. Аз го правя по този начин. Има и стари рецепти, в които първо тестото втасва, без него да има мазнина. И след това, когато е пухкаво, тя се добавя малко по малко, оставя се отново да втаса и чак тогава се оформя. Но тази рецепта, която ви представям, е малко по-улеснена и ще отнеме едно втасване по-малко време, което си е предимство, нали така? Най-големият проблем на козуначеното тесто е втасването. То е затруднено заради голямото количество мазнина, която слагаме и захарта. Те пречат на дрождите. Затова втаса по-бавно време. Шега! Горещо е! Исках да ви кажа още нещо друго важно. Може би сте виждали или сте чували поне в миналото как хората са удряли по 100 пъти задължително тестото на плота, за да се получат конци. Аз често казано не го правя, пак си става хубав козунак, но го разтеглям. След малко, когато сложа цялото количество мазнина, ще видите как. То ще стане доста по-течно.
Тестото е меко, сравнително лепкаво, разтегливо. Оп, ще ми падне четката. Виждате ли? Наистина е много приятно да се работи с него. Имайте предвид, че от това количество, 500 грама брашно, накрая ще стане един много хубав голям козунак. Ако искате да приготвите повече козунаци, също така е важно да знаете, че по-трудно се работи с голямо количество. Например, ако удвоите дозата и вземете килограм брашно, много по-тежко и трудно и мъчително е замесването. Така, прибирам го, така както е оформено на топка, да почине, да втаса, да увеличи обема си поне 2 пъти. Ще го сложа в стъклена купа, която мажа с олио и ще го покрия с прозрачно фолио. Фолиото също намазвам с олио, за да може когато тестото втаса и се докосне до фолиото, да не се залепи за него. Най-трудното вече зад гърба ни, приятели. Сега тестото трябва да удвои обема си и ще стигне чак до фолиото. Трябва да стои на топло, на много топло място. Сега ще го поставя в фурна, която не е загрята. Просто съм включила лампата. Така то ще си стои на една постоянна температура, защото тук е горещо, се отварям прозорци, врати и изобщо няма да се притеснявам за него. Ще са нужни може би час или 2, зависи, за да втаса и да стане едно пишно хубаво тесто. Хайде, ферментира! Ето, втаса тестото, изглежда така. Още малко ще да превтаса, което не е много добре за самото печиво. И вижте сега колко лесно се маха. Надявам се да стане така, да не се изложа. Колко лесно се маха фолиото, след като е било намазано с мазнина. А ако не го направите, голяма част, или не голяма, но все пак някаква част от тестото ще се залепи за фолиото и трудно ще го махнете. Сега, както е така, директно на плота. Това ми е много любима част. Вижте го. Какво е балончесто, направо е като живо. Много ми харесва. Душичка мекичка, топличка, жълта, окаяна алкохол, на лимони, на хубаво, на великденско. Режа го на 3 части, правя фитили и във всеки фитил ще сложа от стафидите, които са предварително вкусени с марсала и ром. Прекрасно! Много ми харесва. Обичам това тесто. Леко ги сплесквам с ръце, по този начин се изкарва и въздуха. И вътре слагам стафидите, разпределям ги, цялото количество, обичам да са повечко. Стафидите трябва да са вътре в тестото, да не се показват отвън, защото ще изгорят по време на печене. Правя фитили, усуквам ги леко и след това плета. Не е ли красив? Последно и бързо пренасям. Хайде, раз, два. Тестото е оформено, вече съм го сложила в тавата. Тя е покрита с хартия за печене, нищо необичайно. Сега отново трябва да почине. Час, може би 2. Още малко и ще фръкне от формата. Много съм доволна, добре изглеждат. И сега, с белтъка, който остана при замесване на тестото, много внимателно, без да натискам кой знае колко, мажа с четка козунака. Отгоре ще поръся богато с бяла кристална захар и
Мушкам в топлата фурна, загрята на 180 градуса. Ще пека около 20-30 минути. Ако видя, че прекалено много се карамелизира захарта на повърхността, намалявам градуси с 10-20. Пека го с включен вентилатор. След това го изваждам, оставям го може би за около 5 минути, за да мога да го освободя от формата и го прехвърлям върху решетка. Прекрасен е, много мек. Вижда ли се? Затова не трябва да се натиска, за да не избяга въздух. Нали, Чарли? Ето, готов е козунака. О, много добре, много добре. Пари се още обаче. Душичка. Разбира се, че е хубаво да се изчака да се охлади, но аз просто нямам търпение да ви покажа. След изпичане е хубаво добре да се охлади козунака. Аз, разбира се, избързах, за да ви го и покажа. Все още има малко влага в него, но много отчетливо си личат конците. Като една перушинка е. А как е? Приятели, заслужава си човек да се впусне в предизвикателството и приключението, наречено домашни козунаци. Дано съм ви вдъхновила. Това е общата стойност на всички вложени от мен продукти, за да направя този голям козунак. Естествено, тук не са вложени труд, наем и всякакви други неща, които всяка една пекарна калкулира, така че, виждате, няма как хубавия козунак, който е купен, да струва малко пари. За съжаление е така. Капризно тесто, но изобщо не е сложно. Много се радвам, че споделих с вас любимата ми рецепта. Топличък, честно казано, е много апетитен и за нула време ще свърши това количество. Чарли? Чарли? Обещах му и макар, че не бива да яде сладко, ще му дам едното вече. Все пак е мой човек. Лекичко, леко. Добре ли? Това беше всичко от мен и Чарли. Надявам се, приятели, моята изпитана рецепта за великденски козунаци да ви е харесала и да ви е вдъхновила да запретнете ръкави и да влезете в кухнята, за да си направите хубав домашен козунак. Нали мисля? Абонирайте се за канала ми, споделете видеото с приятели, за да могат и те да си направят козунак и не пропускайте да ме последвате в социалните мрежи. Чао, до скоро! Аз съм Лора и приятен път! Става! Не е зле. Добре справиш.